89. 89. 89. Повелительная форма 1. Повелително наклонение. 1. Повелително наклонение 1. Ты такой ленивый, не будь таким ленивым. Ти си толкова мързелив. Не бъди толкова мързелив. Ти си толкова мързелив. Не бъди толкова мързелив. Ты так долго спишь, не спи так долго. Ти спиш до толкова късно. Не спи до толкова късно. Ти спиш до толкова късно. Не спи до толкова късно. Ты приходишь так поздно, не приходи так поздно. Ти идваш толкова късно. Не идвай толкова късно. Ти идваш толкова късно. Не идвай толкова късно. Ты так громко смеешься, не смейся так громко. Ти се смееш толкова силно. Не се смей толкова силно. Ти се смееш толкова силно. Не се смей толкова силно. Ты так тихо говоришь, не говори так тихо. Ти говориш толкова тихо. Не говори толкова тихо. Ти говориш толкова тихо. Не говори толкова тихо. Ты слишком много пьешь, не пей так много. Ти пиеш твърде много. Не пий толкова много. Ти пиеш твърде много. Не пие толкова много. Ты слишком много куришь, не кури так много. Ти пушиш твърде много. Не пуши толкова много. Ти пушиш твърде много. Не пуши толкова много. Ты слишком много работаешь, не работай так много. Ти работиш толкова много. Не работи толкова много. Ти работиш толкова много. Не работи толкова много. Ты так быстро ездишь, не езди так быстро. Ти караш толкова бързо. Не карай толкова бързо. Ти караш толкова бързо. Не карай толкова бързо. Встаньте, господин Мюллер. Станете, господин Мюлер. Станете, господин Мюлер. Сядьте, господин Мюллер. Седнете, господин Мюлер. Седнете, господин Мюлер. Сидите, господин Мюллер. Останете на мястото си, господин Мюлер. Останете на мястото си, господин Мюлер. Имейте терпение. Имайте търпение. Имайте търпение. Не торопитесь. Не бързайте. Не бързайте. Подождите немного. Почакайте един момент. Почакайте един момент. Будьте осторожны. Бъдете внимателни. Бъдете внимателни. Будьте пунктуальны. Бъдете точни. Бъдете точни. Не будьте дураком.
Не бъдете глупави. Не бъдете глупави.